Намираме се тук на щанда на Метрика. Здравейте! Кажете за нашите зрители какво е Метрика. Какво представлява Метрика? Метрика е компания, която помага на електронните магазини да продават бързо и лесно своите продукти, без да инвестират допълнителни средства в складови пространства и в човешки ресурс, който да обработва пратките. Посредством как става тази помощ ми е много интересно. Как точно помагате? Ние имаме складова база, имаме fulfillment hub в София и имаме екип от хора, които се грижат, когато поръчката на нашите клиенти влезе през сайта, посредством интеграция, ние да я видим, колегите да я обработят, да я подготвят за изпращане и да изпратят на клиентите. Интересно. Звучи. Имате ли много клиенти? Доволни сте. Доволни сме, но винаги може и повече. Добре. С какво ще приканите нови клиенти? Кое е нещо, което ви отличава на компания? Професионализмът на първо място. Също така фактът, че сме част от голяма международна компания. Ние сме част от групата на френските пощи, Нова Пост. Нашата сила е в това, че ние можем да помогнем на електронните магазини, които искат да разраснат своя бизнес извън територията на България, да го направят бързо и лесно. А как оценявате така дигитализацията на българските фирми? Има какво да се желая все още. Не сме зле, вървим в правилната посока. Определено върви в правилната посока. Разбира се, трябва компаниите да положат още усилия, което не винаги пък означава, че трябва да инвестират много пари. Просто трябва да се мисли за дигитализация и автоматизация на повечето процеси. И аз, доколкото знам, България е една от държавите с разпространен безплатен интернет. Да, интернетът е на много високо ниво, но дигитализацията, за съжаление, то по-скоро не толкова дигитализацията, колкото автоматизацията на някои процеси. Добре. Един страничен въпрос. Нощи как беше купона? Чудесен беше. Супер. Рух ли сте сега? Не. Такива работи не. Ние сме българи, нямаме махмурло. Ние пиеме малко. Добре, благодаря. Нещо да пожелаем пожелай нещо на своите колеги, ако искаш така за до година на този форум, какво да се е променило? Да има още повече интересни лектори и така да расте форума, да има повече участници и все повече електронни магазини да проявяват интерес към преминаването в дигиталния свят и към автоматизиране на процесите в тяхната работа. Благодаря. За мен отговори Бойко Георгиев.